Здравейте! Казвам се Иван Томов и в това видео ще ви покажа как бързо и лесно да смените вашата кружка в солната ви лампа. Всяка една лампа, която предлагаме, се състои от самата сол, дървена подложка, кабел с междинно ключе, щепсел и самата фасунка. Щепсела пристига с транспортна комплектовка на предпазите, омаха се преди да се включи в мрежата. Фасунката се измъква по този начин. Има два клипса и вътре се намира кружката. Кружката от 15 или 25 вата. Намира се във всеки един магазин за кружка за хладилник или кружка за печка. Важно е да бъде с нажежаема жичка, за да нагрява солта и съответно тя да ионизира въздуха. Връща се по същия начин, като се завива